Здравейте, скъпи зрители! Отново е сряда и отново сте с DM Live. Аз съм Ева Кикерезова и за мен е удоволствие да водя днешното предаване. Тази вечер ще говорим за епигенетиката и ще разберем защо тази наука е толкова интересна и какво е нейното приложение в грижата за кожата. Повече по темата ще ни разкаже специалният ни гост, дерматолога доктор Мариела Клаклова. Заедно с нея ще ви представим и новия серум на Nivea Cellular Epigenetics, който обръща признаците на стареене на кожата благодарение на своята формула на основата именно на епигенетичната наука. А днес имаме една специална изненада за вас. Всички, които гледате днешното предаване на живо, участвате автоматично в томбола и 10 от вас може да спечелят по един брой от този революционен серум Nivea Cellular Epigenetics. Ето така изглежда кутията, която ще получите, една от 10 на 10-мата печеливши. Печелившите участници ще бъдат уведомени по имейл и ще бъдат публикувани на интернет страницата на DM. Пълните правила и условия на играта също ще откриете на сайта на DM. Ето, отварям, за да погледнете как изглежда серума. Как изглежда кутията. Кутията е наистина страхотна. Не е необходимо нищо да пишете в нашия чат. Самия факт, че гледате на живо, вече е предпоставка, че участвате в нашата томбола за една от тези 10 кутии. А сега минаваме директно по темата с доктор Клаклова. Здравейте, докторе! Здравейте! Кажете ни, на базата на вашия професионален опит, какви са вашите интереси, в коя точно област на дерматологията и може би така да ни разкажете малко от вашия опит, какви са най-честите предизвикателства, с които се сблъсквате? За щастие, дерматологията няма чак една конкретика, с която да се занимаваш. Има изключително много посоки, които можеш да развиваш себе си. Бих казала и в двете направления, клиничната и естетичната дерматология, така че това ме среща с изключително много пациенти от различни възрастови групи, което със себе си води до изключително много въпроси. Сега в момента, бих казала, последната година и нещо има бум на интереса към всякакъв вид козметични продукти, изобщо грижата за лице, профилактиката, рутините, които се изграждат, без значение възраст, мъж или жена, няма никаква разлика. Така че може би най-честите консултации и въпроси са именно в тази посока. А пък като предизвикателство, ако трябва да кажа нещо, то това е на пациентите да им създадеш една последователност в стъпките и всъщност да знаеш, че те ги използват правилно и достатъчно дълго време. Май това е нещото, което се обучаваме всеки път, като си говорим на тази тема. Щом аз, която съм на 40 и така се запалих по сутрешната и нощната рутина и имам вече не 5. Моите стъпки са повече от 10, по 15-20 минути се занимавам със себе си. Това може би е най-любимото ми време. Значи, наистина, тази индустрия е станала много голяма, но всъщност аз това, от което съм доволна, е, че виждам смисъла. Виждам смисъла в това да се измислят все нови и нови неща и виждам колко са полезни наистина. Такъв е случаят и с този серум на Nivea Cellular Epigenetics. Вие самата ползвали ли сте го? Вече мога да кажа, че достатъчно време, за да мога да забележа как се отразява на кожата ми, има ли ефекта, който аз самата очаквам. Горе-долу, даже това е така като интересен факт, обикновено казвам поне 3-4 седмици да се използва един продукт, вече в посоката, в която е предназначен, но поне един така цикъл на клетките, изобщо на кожата да са преминали, за да знаем дали той работи за нас или не. Значи това горе-долу е толкова. За 4 седмици клетките се 3 или 4, регенерират. Да, точно в зависимост от организма. Понеже наистина изглеждате страхотно, самата вие ползвате ли тези трикове, които най-вероятно стигате до тях благодарение на професията ви? Да, мога да кажа, че това е едно от предимствата и как да кажа, глезите дори, че имаш първи достъп до изобщо откритията, така за някои продукти дори ти първи да ги пробваш, ако има такава възможност, изобщо до достъпа до научна информация, защото за да работи една съставка или една технология, зад нея със сигурност трябва да има някакво време, което тя да е показала положително
положителните си качества. В случая, говорейки малко по-късно за активната съставка в продукта на Nivea Cellular Epigenetics, всъщност стои изключително много клинична база данни, че работи в точно тази посока. Със сигурност се възползваме ежедневно. Сега, говорейки за козметика, гледам да имам активни съставки, които да могат да ми помагат точно така да поддържам здрава кожа, здрава кожна бариера. И няма да крия, че естествено и професионалната страна на нещата под формата на различни вече дерматологични технологии. Също. Да, включват се. Да. Абсолютно е така. Много хубаво. Скъпи зрители, серумът Nivea Cellular Epigenetics ще се визуализира на вашите екрани и чрез клик върху него можете много бързо да го добавите в количката, можете и да го разгледате. Той се предлага в два варианта, от 30 и от 15 мл. А днес получавате и специални талони. 20% отстъпка за всички продукти за дамска грижа за лице на Nivea при покупка на един брой продукт и забележете, цели 35% отстъпка, ако закупите два или повече продукти на Nivea от категорията дамска грижа за лице. Те вече ви очакват в приложението. Не забравяйте да ги активирате предварително и не забравяйте, че вече участвате автоматично в томбола и може да спечелите една от 10 ето такива кутии, в които има серума Nivea Cellular Epigenetics. Пълните правила и условия на томболата ще откриете на сайта на DM, а печелившите ще бъдат уведомени по имейл. И така, преминаваме вече към всичко интересно, което доктор Клаклова няма търпение да ни разкаже тази вечер. Специално в сферата на епигенетиката. Доколкото знам, тази наука изследва как външните фактори влияят върху проявлението на гените, но всъщност не променят нашето ДНК. Наистина ли епигенетиката се смята за най-важното биологично откритие от откриването на ДНК насам? Не трябва, по-скоро трябва да го разграничим точно това, което и вие казахте, че всъщност не се променя нищо трайно в нашите клетки. По-скоро ние отключваме възможността само добрите ни гени или възможността само в правилната посока да се развива клетката или да произвежда това, за което тя е предназначена. И всъщност не говорим само за кожата, говорим за цяло тяло. Изобщо така в момента профилактиката, всички течения, които са насочени към запазване на доброто здраве, на качеството на живот, така нареченото longevity в момента, който гоним всички. Всъщност това може да се обобщи точно от епигенетиката и как тя работи. Наистина това е най-простото обяснение, как външните фактори, нашите избори, средата, в която живеем, помага ние да развием в една посока гените си и то да търсим как положително да ги развиваме. И тези неща всъщност не оставят като трайна следа, т.е. пак променяйки с нашите режими или променяйки средата, в която се намираме, всъщност ние можем пък да загубим този напредък, който сме имали. Така че е много важно да следваме точно стъпките на профилактика, на грижа за себе си, на изключване колкото е възможно на вредните влияния и на средата и тези, които са си наш вече собствен избор като грижа за себе си. То ми хрумва, че обратното по някакъв начин е също валидно. Гените ни да предлагат нещо, което не е толкова добро. Точно така. Изглежда, но чрез нашите усилия и да можеш да го стимулираш към положителна посока. Стимулираш към по-добро. Иначе как да го визуализираме всъщност какво представлява точно тази промяна от гледна точка на епигенетиката? Тоест, ние можем да сме заложили в нашите гени ни хубави устни, обаче с постоянното дърпане на цигарите да правим тук едни бръчки. Най-малко това, да имаш точно този тип. Ако говорим за кожата, за това е нашата среща днес, точно така. Най-честия рисков фактор в случая тютюнопушенето променя количеството на кислород, който достига до тъканите, оттам всъщност забавя процесите едно на изхранване на клетките и след това на синтез на колаген. След това нещо следва с изтъняване на кожата, да кажем промяна в цвят, в еластичност, задълбочаване на точно този тип мимически бръчки и обикновено хората, които са страстни пушачи от дълги години, те имат един по-жълт подтон на кожата, доста повече точно и от тези баркод тип бръчици, но и едни, които не са
типични по движенията, ами по-скоро виждаме едно нацепване цялостно на самата кожа. Същия пример мога да дам с прекомерно излагане на слънце, с солариум, тези лъчи, които са изключително активни и отново променят структурата на самата кожа. Най-честите там изменения са към посока пигментни образования, отново изтъняване, поява на един тип капиляри, една по-различна, дори като така найлонова структура на кожата, бих могла да го кажа. И пак това е единствено и само защото не я предпазваме по правилния начин и сме избрали вредното влияние на дадения стимул. Разбрах ви сега. Много ми е интересно, има ли някакви такива longevity хакове, евентуално, които може да се ползват? Най-общо казано, сега най-баналното нещо да избягваме стреса. Не съм сигурна, че някой може в това ежедневие да си го позволи, но да кажем достатъчното количество сън в правилната половина на деня, за да се редува нашият циркаден ритъм, т.е. и хормоните ни да следват сън-будно състояние. Оттам всъщност и целият ни метаболизъм върви в правилна посока. Както споменахме, тютюнопушенето чисто заради изхранването на самите клетки, доброто хранене с всички нутриенти. Сега напоследък също наблюдавам доста пациенти, които предпочитат да приемат множество хранителни добавки за сметка на правилното хранене, което със сигурност не се усвоява по същия начин, така че това определено е някакъв вид хак, ако трябва да съм в кавички казано. Другото нещо, което смятам, че има смисъл, тип пробиотици и пребиотици. Сега много се говори за микробиома и на кожата, и като цяло на стомашния черевен тракт, че е свързани с нервната система, общо взето с възпалителните процеси в тялото, следенето на пиковете на кръвна захар. Звучи много сложно, честно казано, но всъщност ако ние регулираме един по-правилен ритъм на хранене, количество храна, вид храна, сън, съответно, физическа активност, общо взето тези неща си идват на място, така че мислим в тази посока. Много правилно го казахте. Ето, дори нещо като кръвната захар, когато е по-висока, когато отделяме и повече инсулин, много по-голяма вероятността да се появят пигментни петна заради отделянето на кортизола, също и там зависимостта с доста са връзките, него, така е. Да. Всички провъзпалителни всъщност фактори, абсолютно. Е също част от целият този процес. Тоест, наистина много често това, което се случва в нашия стомах, по някакъв начин излиза на лицето ни и на кожата ни. Даже не само на лицето, той излиза и на гърба, понякога на деколтето. Просто лицето ни кара най-първо да се сети, че има нужда скритите части, обикновено са втора линия. Да, и всъщност кожата го отнася по всички нива. Така е. Да, и като казахте за сънят, специално тези турбички под очите, те наистина се влияят от количеството сън, а както вие казахте, в конкретното време. Тоест, не е толкова важно дали ще спим 8 часа, но ще ги вземем през деня, ако това не ни е графика на сън по принцип, ако не сме си ги взели точно тогава, когато стандартно си лягаме и се събуждаме. Добре, нека сега да поговорим по-конкретно за здравето и красотата на нашата кожа, тъй като това ни е темата днес. Безспорно това вълнува и дамите от всички възрасти. Но кога всъщност влиянието на външните фактори започва да има видимо отражение върху нашите лица? Можем ли да конкретизираме, например, някаква възраст? Или пък можем ли да кажем колко време излагането на даден стресов фактор ще образува съответните бръчици или други сложен проблемни... въпрос, ако трябва да кажем 5 минути на слънце няма да ни навредят или в едната или в другата посока, е отново индивидуалния фактор на всеки организъм. Говорейки за епигенетика, общо взето средата ни влияе общо взето от началото на развитието, от раждането. И има един такъв пример, който още в първите учебници по биология можем да срещнем, че ако имаме едноячни близнаци, абсолютно идентични, и те бъдат отглеждани в различна среда и развивани по различен начин, единия да спортува, другия не. Всъщност те с времето ще започнат да се различават много и физически или ще остаряват по различен начин и общо заето този първоначален генетичен материал, той ще се развие в едната или в другата посока различно. Така че със сигурност няма един преломен момент, до който можем да правим всичко каквото искаме и след това вече да трябва да сме по-внимателни. По-скоро превенцията и обучението какво е правилно
здравословно за нас, да започне максимално рано. Да кажем, като хигиена, по какъв начин да се мие лицето. Със слънцезащитата със сигурност вече много хора са запознати и я приемат като по-свойствено нещо. Така че просто отначало видим ли проблем, дали ще бъде акне при тинейджерите, общо взето да знаем кога да реагираме и как да дадем точно този правилен старт. Иначе за нашите така по-скоро медицински цели, да кажем, че приемаме възрастта 20 и няколко, 25 годишна възраст, като вече за един по-скоро период, от който нашите процеси на изграждане на колаген, ако говорим за основна структурна единица, може да се забавя и съответно да ни се отразяват по-лесно стресовите фактори и да се наранява по-лесно кожата, да образува по-лесно пигментация. Но не бива да забравяме и различни периоди от живота при жените, бременност и кърмене. Просто това е един абсолютно различен стрес и период, през който те преминават. Така че по-скоро наистина да се мисли в общия план как да предпазваме себе си. Общо взето превенцията е най-доброто нещо. Да се подготвим още преди такъв момент на бременност и най-малкото, да. Всичко можем да се опитаме да го подхраним още преди да дошъл момента, после да реставрираме, както се казва. Всъщност, обратими ли са тези процеси и доколко? Които са от влияние на средата или от нашия тип избори, грубо казано. Да, епигенетичните промени, всъщност те не са трайна промяна в ДНК, а по-скоро за кратко време включване или изключване на някаква последователност от гени. Така че, естествено, ако ние подобрим драстично начина си на живот, със сигурност това нещо ще се отрази като цяло на начина, по който изглеждаме, по който възприемаме себе си, по който изглежда кожата. И тук се оценява и по различен начин биологичната ни възраст и възрастта, на която изглеждаме, така да го кажем. Има много примери за такива ситуации. Майка и дъщеря, които могат да изглеждат на една и съща възраст, всъщност да не са, или просто средата да се отразила по този начин на начините ни на остаряване. Истината най-вероятно е, че колкото по-рано започнем, толкова по-добре и не бива да отлагаме. Много често има на такова закостеняlo мислене. Аз съм още млада, няма да използвам anti-age продукти. Внимание, да. Да. Как можем да променим скоростта на стареене на кожата си? А защо не е генетичният ни отговор на тези рискови фактори? Отново е в тази посока, т.е. да видим какво е по-скоро тригериращия момент да се създава това възпаление или пигментацията, ако се усилва, всъщност дали правим нещо ние в ежедневието ни, което може да е този стартов момент и естествено по възможност да намалим неговата стимулация, неговото облъчване. Общо взето никога не е късно. Никога не е, със сигурност никога не е късно. Аз това го казвам абсолютно всеки ден. Ако някой се колебае, винаги можеш да направиш нещо, което да е една стъпка по-напред или да се погрижиш една стъпка повече за себе си. Със сигурност, ако сме започнали 5 години по-рано, това ще си е проличало, но във всеки случай никога не е късно. Хубаво е, между другото, особено майките, които имат дъщери, така да имплементират в тях това желание за грижа за себе си. И въпреки това, че имаме деца, все пак да си оставяме някакво време за нас самите, като майки, като жени. В крайна сметка не е някакъв вид егоизъм. Не е проява на егоизъм, ако една жена просто отдели някакво време през деня за себе си. Защото то може да се приема малко, как да кажа, все едно повърхностно, че се грижим за външния ни вид, но всъщност ние се грижим реално за нашето вътрешно аз с тази грижа отвън. Абсолютно. Възприятието ни за себе си, все пак самочувствие, абсолютно, ако ще е психическо състояние, бих казала, че се отразява. Виждаме една хубава тенденция, че доста малки млади момичета със сигурност в семейството са говорили на тази тема и те самите дори знаят кога е момента, в който да потърсят профилактичен преглед, дерматологичен, или когато нещо не се получава явно сами в грижата си за кожата, идват и сами казват, имам проблем в тази посока, така че явно това доста повече вече е познато и се коментира. И при момчетата също на 16-17 годишна възраст вече те са доста по-запознати, ако имат акне, че това е нещо, което хем е лечимо, хем пък и следва да му обърна внимание, така че само към момента хубави такива примери мога да дам. Да, на мен е много приятно, като ги видя малките. Те в началото аз се заливах от смях, аз като правя нещо и те как ме имитират по някакъв начин. Сега вече като пораснаха момичетата, вече е по-трудно да ги накарам нещо специално да
направят. Но пък като го направим под формата на игра и много добре им се получава. Почвам да ги уча, че трябва да си мият лицето с измивен продукт. Има разни детски такива. Много добре хващат окото. Много е приятно. Но истината е, че с една малка кутийка, когато си купим нещо, той самия му аромат е много приятен. Така ни вдъхва. Но самия момент, нещо, което сме си го купили за някаква сума и когато си го поставяме, това е безценно всъщност. Тоест тази сума алиментира върху нас с тези действия, които вършим. Това е простата истина. Вече трябва и да работи. Нали? Нашите очаквания по-скоро на фона на това колко различни продукти, ако ще има на пазара, трябва със сигурност да има нещо, което стои като вече въздействие. Да, абсолютно. Това е най-хубавото. Но много ми харесва как бюти индустрията супер много се развива и всъщност колко много се влага в тези проучвания, които се правят и как наистина има смисъл в това нещо. И когато кажем, че нещо то е химия, то всъщност всичко е химия по принцип в света. Така че не би трябвало, нали, да ги пропускаме тези моменти, тези неща между... Да, и ако някой все пак се съмнява в състава, нали, на даден продукт, няма човек, който да знае всичко, но, нали, винаги една консултация с, особено от дерматологична гледна точка, можем поне да насочим имаш ли нужда от съответния продукт или не, или къде точно да го приложиш, за да работи за теб по оптималния начин. Така че козметиката и профилактиката, изобщо това да поддържаш кожата здрава е, може би, 50% от това, което можеш да направиш за нея. Нали? Не са процедурите, не са грима, който слагаш. Общо взето, това е първата стъпка към здравата кожа. Аз много се радвам, че тези DM лайфове, които правим, доста помагат на хората така да повишат осведомеността. Айде, същото нещо, да бъдат осведомени повече, защото не всеки има така пряк достъп до много добри лекари, които да им обърнат внимание. Съответно, може би и нали, финансовата страна за много хора в България е малко по-сложен този въпрос. И така, скъпи зрители, както разбрахте вече, начинът на живота е от ключово значение, за да сме здрави и красиви, но не по-малко важни са и правилните помощници в грижата за себе си. Затова нека сега да разгледаме и главният герой в днешното предаване – Anti-Age серумът Nivea Cellular Epigenetics. Той обръща процесите на стареене на кожата само за 2 седмици със своята патентована Age Clock технология и революционната съставка Epicelline. А какво всъщност представлява тази съставка Еписелин? Или всъщност, може би да ни кажете първо какво представлява тази Age Clock технология и какво означава да обърнем признаците на стареене на кожата? Това е като термин, грубо казано, се използва за това какви промени могат да се хванат и да се регистрират по ДНК веригите и всъщност ние да открием тези места, с които външния, в случая активната съставка или епицелин, ако говорим за него, може да отиде на тези места в ДНК молекулата и да обърне начина, по който клетката остарява, т.е. да забави процесите на нейната увреда. Една химия се случва. Една химия, но добра химия във всеки случай. Така че Age Clock технологията е всъщност как ти да забавиш и твоя часовник и да изглежда кожата в случая по-млада от възрастта, на която е. Самата съставка Епицелин, тя е растително производно. Стоят зад нея 15 години разработки до намирането и точно, че тя отключва най-много от тези добри посоки на работа на клетката и на разгръщане на ДНК молекулата. И над 50 000 други съставки, ако не се лъжа, са били тествани преди да се открие, че тя всъщност е най-ефективната в тази посока. Тоест, тя се използва от клетката по такъв начин, че да завърта нейните процеси на изграждане, на живот, грубо казано, да се удължат и те да са в по-добра посока. Всичко е супер интересно, което ни разказвате. Всъщност, ако искате да кажем и кои са тези 10 признака, които са, които нали, определят тази биологична и календарна възраст. Финните линии, сияйност на кожата, плътност, еластичност, дълбочина на бръчките, лифтинг ефект, стегнатост, хидратация, гладка кожа и заздравена кожна бариера. И аз сега искам да покажа на нашите зрители. Всъщност аз го ползвам от около месец този серум. Момент само да изпомпаме въздуха. Оп, идва. Чува се. Ето така изглежда серума.
и е с много приятна, лека, но плътна текстура. Тук искам да кажа, че въпреки, че е серум, текстурата е доста плътна и е много приятна. Ето, може би е по средата между серум и по-кремообразна консистенция, често казвам. Много ми харесва на мен. Като аромат е много приятен, на чистичко. Стандартен аромат, като за бяла козметика. По-лекичък е, не е... Ето така изглежда. Много бързо попива. Но става много приятен ефект. Всъщност аз изключително много го ползвам за шият, за зоната на шия и деколте. Защото няма какво да си говорим. На тази възраст, като се събудим сутринта и така имаме така едни бръчици тук вече, дето се появяват. Сме спали обикновено. Да. А обаче с този серум и с едно глаша нещата изглеждат много по-добре, много по-бързо, отколкото с всичко останало, честно казано. Затова аз много го харесвам. Мога да го потвърда тук в тази посока за него, че много съм доволна. И така... Той съвсем спокойно може да се използва както за лице, така и за шия. Обикновено продуктите рядко таргетират специално тези за лице, да имат различна консистенция, да не могат да се прилагат в зоната на шията. Така че... Аз винаги си ги слагам и на ръцете и искам да покажа колко бързо изгладиха фините бръчици на кожата на ръцете ми. Ето, то се вижда. И така, добре, искате ли, доктор Клакове, да си поговорим за тази патентована съставка Еписелин? Защото казахме за H-клока, но Еписелина какво точно представлява? Тя е разработката всъщност на базата на тази H-клок филтриране, грубо казано. Тоест, първо са определени кои са местата в клетката, която трябва да отиде съответната съставка, къде може тя да бъде ефективна и да подобри хем с минимално въздействие, хем в най-добра посока всъщност работата на клетките. И от тези филтрирани места през H-клок технологията, всъщност след това са започнали да бъдат тествани тези различни съставки, които евентуално са смятани, че могат да действат в посока епигенетични промени. И от 50 000 всъщност е филтриран този еписелин. Направени са доста така интересни проучвания. Аз имах удоволствието да видя една част от тях. Всъщност културите, клетъчните, върху които са изпробвали всъщност съставката и как те се променят точно като клетъчен търновър, като общо взето преживяемост на самата клетка, както и след това върху пациенти. Всъщност е имало един такъв тестов период за заснемане, как се е променила по няколко от тези критерии, които изборихме преди това, за колко време и в какви процентни като съотношения, как се е променила тяхната кожа. Изключително голям брой пациенти, заснемани по няколко пъти, така че това си е една много трудоемка част, общо взето на регистрацията на всички тези проби. И всъщност тези 10 признака могат да звучат нещо субективно, но общо взето те са част от възприятието ни точно как остарява тялото и кожата. И ако ние нямаме добра повърхност на кожата или имаме повече фини линии, ще възприемаме, че тя самата всъщност е по-остаряла, ние няма да се чувстваме толкова добре в нея и изобщо и хората биха ни възприемали на една различна възраст, отколкото ние самите сме. И това за даже така дори неписани, тези 10 признака, може би ако дадем огледалото на всеки един човек, това ще са първите неща, които те ще кажат. Не си харесвам сияйност на кожата, или не си харесвам плътност, или не си харесвам някоя конкретна бръчка. Така че е хубаво, че има продукт, който може да даде подобрение на не само на едно, но и на няколко от тези характеристики. Тоест, да разбирам, че тази съставка Еписелин е това, което реактивира функциите на младостта. Да. Реално. По друг начин казвам. Да, точно така. Точно така. Добре, нека да кажем и за кои дами е подходящ този серум. Той е част от грижата за кожата вече като превенция на старенето. Тоест, ако определяме възрастова категория, може би 30 плюс възрастова група е подходяща. По-скоро като част от рутината, може би като стъпка вечер. Тъй като е серум, обикновено серумите са с повечето активни съставки. Тя ги слагаме на почистено и подсушено лице като първа стъпка. Като количество обикновено да може да покрие лицето все пак достатъчно.
той не е под формата на капки, така че може би колкото да е покрит пръста, грубо казано, вече зависи големината на всяко едно лице. И след това могат да бъдат допълвани с следващите стъпки от грижа за кожата на всеки потребител, на всеки пациент. Може два различни видове серуми да ползваме един върху друг. Нали? Остава ли се време за попиване на единия? Аз предпочитам да има, защото може в някакъв момент да не се смесят достатъчно добре, но принципно, когато продуктите са от един и същи бранд, те следва да са си напълно съвместими и да могат да се слагат непосредствено един с друг. Така като съвет от сериите на Nivea, може би Cellular Expert Filler, мисля, че така беше цялото му име, дневния и нощния крем. Да не лъжа, не знам. Извинявам се, ако правя такава грешка, но мисля, че тази, която е Anti-Age серията, дневния и нощния крем всъщност могат да бъдат стъпката след използването на серума. Значи правилното е Nivea Cellular Expert Filler. Добре. Но и двете бяхме. Да, близо бяхме. Близо бяхме. Скъпи зрители, както вече казахме, серумът Nivea Cellular Epigenetics се предлага в две разфасовки. От 30 мл е тази разфасовка. Има една по-маничка от 15 мл, което означава, че винаги можем да го носим с нас в чантите си, когато пътуваме в ръчения багаж и така да не лишаваме кожата си от тази ценна грижа, независимо къде се намираме. Доктор Клакова, за мен беше абсолютно истинско удоволствие да науча повече за епигенетиката, за това как от Nivea са успели да разработят този иновативен продукт, който ни помага да обърнем процесите на стареене на кожата. Благодаря ви много за тази лекция, толкова синтезирана, която успяхте тук днес за толкова малко време да ни разкажете. Скъпи зрители, напомням ви, че освен на героят на днешното предаване, серумът Cellular Epigenetics, можете да закупите и всички останали продукти за дамска грижа за кожата на лицето на Nivea с 20% отстъпка, ако изберете само един продукт, а ако купите два или повече, отстъпката вече е 35%. Талоните вече ви очакват в приложението и не забравяйте да ги активирате преди да ги използвате предварително. Напомням също така, че всички, които гледате днешния DM Live на живо, участвате автоматично в томбола и може да спечелите един от 10 серума Nivea Cellular Epigenetics. Пълните правила и условия на играта ще откриете на сайта на DM. Печелищите пък ще бъдат уведомени по имейл. Не пропускайте, разбира се, и следващия DM Live, който ще се излъчи на 22 октомври, отново в 18 часа, на живо в моя DM App. До скоро!